Споменах в предварителния разговор на немалко години съм, но не толкова, че да съм пряк свидетел на всичките описани, които се представляват интерес за този разговор и революции. Единствено свидетел бих могъл да разкажа за случилото се през 89-та или то поне през моя поглед тогава, като юноша, като ученик, горе-долу на вашите години. Преди да започна, аз споменах предварителния разговор, за мен случилото се в 89-та не беше революция, или поне се различава коренно от това, което по дефиниция се разбира като революция, т.е. насилствена смяна на политическата система. Това беше една театрална постановка, не знам, звучи ми по-шарено, т.е. един дирижиран процес, така необходим на комунистическата тогава върхушка, да премине на един следващ етап на управление. В 1979 година бях ученик трети курс в техникум по механо-електротехника. По това време техникум по механо-електротехника, строителният техникум бяха двете, може би, най-елитни средни училища в града. Паралелката, в която учих аз по мощна електроника, се влизаше с бал над 5,50 и в общи линии бяхме страхотен клас с много амбиции, с желание да се развиваме и да учим. Случилото, всъщност ние имахме достатъчно други неща, от които да се интересуваме, за да следим новините, да следим случващото се, да можем да уловим това, което така наближаваше да се случи, това, което, ако щете, се случи. Всъщност, че се случи нещо сериозно, нещо ново, нещо различно, така отне много време да го разбереме. Може би за мен така преломния момент беше следващата учебна година, четвъртокурсник. Всъщност до тогава всичко, днес случайно споменах за елитното училище. Ние бяхме длъжни, как да кажа, беше удоволствие и гордост да ходиш на училище с емблема на механотехникума, с петлици, които оказват принадлежност към конкретната специалност, с звездички, които оказват кой курси. Тоест, визуално аз показвах, че съм част от, така, как да кажа, от умните деца за момента и беше удоволствие. Всеки Божи ден, нали, имаше дежурен учител, който проверяваше дали влизайки в училище ние носим петлици, дали си носиме всичките отличителни знаци, дали сме в приличен външен вид. Тоест не само униформа, но не са дълги коси. Може би времето тогава не беше чак толкова контролствите, но така или иначе ние бяхме свикнали с определени порядки. Тези порядки за нас бяха нормални и бяха част от учебния процес. Следващата година, 90-та година, първият учебен ден или първите учебни дни бяха шокиращи за мен, за моите приятели тогава. Влизайки на училище, ние продължаваме, идваме на училище с ризи, с отличителните белези. Първокурсниците, които идваха тогава, защото беше, че видяхме новобранци, по джапанки, по къси гащи, по тениски. Плотници ли, вече не мога да спомня. Това беше шока, който ни показа, че нещо сериозно се е случило, че това нещо е разтърсило и променило всичко. Ние като ученици така по протокол трябваше да сме политически активни, т.е. минаваш през една принадлежност към чадарче, пионерче и така нататък, но всичко това беше все едно като извънкласна подготовка. Нещо, в което не влагахме емоции. Но изведнъж това, което видяхме, беше така сериозен шок. Тоест, за мен оттам насетне започна така възприятието, че нещо се е случило. То си личи промяната осезаема от сега и от тогава. Всъщност, ще покажа нещо, което беше задължително за всички ученици в средния курс. Първо, преди началото на учебната година ходехме на задължителни бригади. 2 седмици или понякога 3 седмици ние ходехме в Никополо.
под формата на лагер. Всички спяхме там, макар че така безплатно, как да кажа, беше труда ни, но беше форма на опознаване. Другото нещо беше военното обучение. Всички минавахме през военно обучение. Ето тук са снимки от преди 30 години, на което съм на военно обучение с учениците ми. И нали, това оправдава. Автоматите в случая са само за снимки. На нас ученици не ги дадоха. Няма спомен дали наистина са били бойни автомати, но така или иначе доста гордост имаше от снимките, така да снимаш това за момчета. Винаги такива големи събития засмукват хората и ги изпращат на различен полюс от там, откъдето са се намирали преди началото на самото събитие. Макар че при мен нямаше такова засмукване, но случващото се промени. Изместиха се разбиранията и отношенията между хората. Това може би беше, което си спомням от този момент. Примерно спомням си как за една нова година чаках, може би 3 часа да ми напълнят лимонада в шишета. Пълниха ги се ни машини тогава, за да имаме за нова година. И пък, прибирайки се, майка ми казва, там са пуснали олио, тича за олио. Но това са неща, които се забравят, не са толкова интересни. Не знам. От случилото се тогава, това бяха едни хора далече над нас, на които не познавахме и не знаехме и които не ни интересуваха към момента. Макар че като деца, може би в 6 или в 7 клас, нямам спомен кога да е било, когато Ловеч стана областен център. Малко пак ще се отклоня. Имаше някакво празненство на партийния вид в Ловеч, в открития тогава хотел. И ние ходихме да свирим. Не знам, деца, 5-6 клас, тогава банани, примерно, се чакаше, пускаха на няколко места, имаш право да си вземеш по 5-6 банани. Това беше най-запомнящото се от празненствата. Че има банани, че има портокали. И отиваме да свирим, а те насядали на една огромна маса с отрупана с банани, с портокали, с най-различни плодове, които ние не знаем, не познаваме и тогава. Носят се блюда. Вероятно сме били гладени, не сме успяли за пътуването до Ловеч, отнемаше повече от час от тогава. Не знам, но това, т.е. целият концерт и случилото тогава го почувствах със стомаха си по-скоро, отколкото нещо. Така че такъв тип възприятие на случващото се. Това, което стана горе някъде, бил незаинтересован и може би не съм си давал сметка, че последствие вече такива постулати и чух, че дори да не искаш да се занимава с политика, рано или късно, тя се занимава с теб. И тогава, тя назад връщайки времето, ми става ясно, но тези неща тогава бяха нещо, някой си е решил да направи. За мен ефект от това нещо беше празните рафтове, висенето за лимонада и битовизъм. Честно казвам, никога не съм си задавал въпроса какво и по какъв начин би се развил живота ми, ако не бяха се случили тези събития 89. Не знам как бих си представил. Може би модерното тогава, работническо семейство и така както на, може би, 99% от хората тук. Но самите промени дадоха възможности за избор, което е много важно за човек. За избора на това по какъв път да поемеш, как да се развие живота ти,
какво да направиш, за да се развие по начин, по който искаш. Според мен такъв, не според мен, всъщност такъв право на такъв избор почти нямаш, ако не бяха се случили събитията. Така че, ако не беше станала тази театрална постановка, може би нямаше да започна да се занимавам, да се интересувам от икономика, да се интересувам от нещата, които в последствие специализирах. Може би нямаше да започна да се интересувам от случващото си, от процесите, които движат обществения живот, т.е. политическите процеси. Със сигурност нямаше да бъда част от тях, защото до 89-та, за да бъдеш, трябваше да беше въпрос на компромиси. Т.е. нямаш избор тогава. Избора се свежда до това дали да бъдеш партиен член или не. Ако избереш да бъдеш, нещата вече са въпрос на много компромиси, ако щете и морални. И не знам, най-вероятно нямаше тогава да продължи да се занимавам с политика. Но възможността да направя такъв избор съответно определи последствие и развитието ми да се стигне до там, че от 2000-та година съм член на младежкото СДС. Успях така да убедя колегите тогава, че има потенциал. Станах председател на областното ръководство на една конференция заместник председател на МСДС. Тоест, така по-активно започнах да се занимавам и да опитвам да участвам в политическите процеси. Откакто влязохме в Европейския съюз, аз смятам, че това е, че България има право да бъде част от Европейския съюз, че мястото на България е в Европейския съюз и че бъдещето на България е част от този Европейски съюз. Макар че и аз, като мои приятели, съм разказвал вицове за това как след много години Европейския съюз са останали няколко от балканските държави, които въвеждат визи, другите страни въвеждат визи там. Германия, Австрия и развитите страни и Франция, примерно, въвеждат визи за Европейския съюз. Видите, презумците, че са напуснали. Но въпреки всичко, самата идея на Европейския съюз е единственият възможен път за България. Разочарованието идва от, за мен поне, от превземането на Европейския съюз от либерални, порочни либерални разбирани идеи. И може би на вас вече ви прави впечатление колко болезнени стават термини като дискриминация и как се злоупотребява и с тях, и с актуалните към момента промени в Истанбулската конвенция. И въобще заиграването с противоестествени за човека неща и разбирания. И това е моето разочарование, възможността, развитието на Европейския съюз да тръгне по една по-либерална посока и да загърби, най-опасното за мен е да се загърбят националната идентичност на страните членки. Определено след влизането в Европейския съюз нещата се случват много по-лесно. Аз, понеже се занимавам с бизнес и имахме дейност, износ преди влизането в Европейския съюз, тогава всичко беше свързано с един продължителен период от време да си набавиш нужните разрешителни, нужните документи, да заявиш пред митница. Просто бюрокрацията беше много сериозна. Докато сега, след приемането в Европейския съюз, както се казва, както казва един колега, пишеш фактура на крак, стоката заминава и остава да се чакаш пари, да ти платят клиентите. Тоест, нещата се случват много по-лесно, достъпа до сериозен пазар е много по-лесен, защото преди това, за да може да изнесеш реципрочна
е и бюрокрацията и за твой контрагент. И това могат да си го позволят по-големи фирми, които имат основна такава дейност. Докато сега ние много лесно може да стигнем до малки фирми, до семейни фирми и в общи линии в момента нашия таргет е такъв. Популистските движения са трик на някои хора да реализират, т.е. да завъртят около себе си внимание, да генерират внимание към себе си и съответно да могат да осребрят това внимание в власт. Те са нещо много вредно, до толкова, че създават една обща картина на хората, които се занимават с политика. Тоест, хората, които се интересуват в политика до толкова, доколкото идеята им е да живеят по-добре, сблъсък им с такива популистски движения, създават омраза, негативизъм, настроения, които избиват към самите политици. И оттам вече се създава тази негативност към политика. Политическа класа, за съжаление, в България нямаме. И това може би е един от проблемите, но към прослойка, която се занимава с политици. Съответно, това обуславя с избирателна активност и оттам насетне пък извратени избори. За моя град всъщност това желание за свобода още не ме е напускало. И като казвам желание за свобода, свободата наистина да имаш възможност да влияеш върху това, което се случва. Последните години не можеш да влияеш. Не можеш да влияеш заради, използваната политическа система от определена прослойка. Сега няма да влизам в детайли бивши настоящи синове на бивши партийни величия, нали, спекулации, които се ширят, но така или иначе аз поне не усещам такава свобода. Тоест да мога да участвам и да виждам, че хората, които участват, го правят с безкористни цели. Това е моята мечта. Очакванията към бъдещите членове наистина, отивайки в Европарламента, да не забравят откъде тръгват. Т.е. страната, от която представляват. Да не са част от европейска политическа партийна структура, принадлежност, а да бъдат представители на настроенията, желанията на своята страна.